Добро утро отново. Мой гост сега е доктор Стоил Апостолов, който беше заместник министър на здравеопазването цял един ден. Здравейте. Здравейте. Хайде да видим причините за вашата еднодневна кариера като заместник министър на здравеопазването. Решението на премиера Бойко Борисов е взето след излъчен репортаж в Господари на ефира, в който пациентка разказва, че по документи и е направена операция на коляното, а всъщност и е направена само пункция. Това, което видях снощи, беше достатъчен аргумент още сутринта да го освободя за министър Апостолов. Пациентката поступила в частната болница в Бургас с травма в коляното. Изобщо не се оперира. Единствено пункция. Какво мислиш ти? Какво си направили тук? Ми, какво си направили? Купани са парите по здравната каса, това. В болницата признават за грешка. Оперативен протокол 942 е сменен с 972. Тази техническа грешка в пари какво означава? Тази техническа колко грешка пари е получила болница? Пари. Парите са едни и същи. И мисля, че клиничната пътека е около 1000 лева. В официално становище от болницата съобщиха, че техническият сътрудник, допуснал грешката, е получил дисциплинарно наказание. Така, доктор Стоил Апостолов, сега съжалявам да го кажем, но никога не е късно да станеш за срам, нали? Да, никога не е късно да станете за резил, както се казва, но може би ще кандидатствам за Гинес. Аз това щях да ви питам, ще кандидатствате ли за Гинес? Шегувам се. И що може да си карате някой лев? Шегувам се. Или просто ето каза кодош? Не, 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 не. Нямам такова. Любопитно ми е сега, защото вие си продължавате, нали? Живота продължава. Естествено, живота продължава. Ще пишете ли в CV-то си, че сте бил заместник министър на здравеопазване? Не, това е несериозно. Що да не е несериозно? Имате право, бил сте 24 часа. Според мен не е сериозно. Не е сериозно това. Не. За някой може да изглежда добре, за пикантно и така нататък, но няма да го напиша. Няма да пишете в CV-то, че сте бил заместник министър на здравеопазването. За да минем към детайлите, защото дявола е в тях, както да. Винаги. Срам ли ви е наистина от тях? Не, не ме е срам. Не, за какво да ме е срам? Аз не съм направил нещо, за което да ме е срам. Разбирате ли ме? Хората, които ме познават, знаят много добре какво представлявам. Така че... Добре, хайде сега. Както каза съпруга на пациентката, която уж сте оперирали, ма не сте оперирали, всъщност той каза нещо много така хубаво на български. Опънали сте парите по здравна каса. Защо опънахте парите по здравна каса? Сега, аз гледах няколко пъти репортажа от телевизионното предание, което го излъчи. И държа да кажа за хронологията, която е. Този случай е от преди 6 месеца. Той е в края на 2016 година. Края на 2016, мисля, ноември месец. И? Тази пациентка е дошла по спешност пред нас. Доведена от нейни близки. Което това се установи вече. Аз се запознах с него след като извършихме проверката. Разбирате ли? Доведена от нейни близки с невъзможност дори да движи коляното. Нали? Извършени са необходимите там... клинични и диагностични изследвания и се оказало, че тя има хемартроза. Тоест, кръв в колянната става. Предложено, тоест, на другия ден е източена кръвта с пункция. Това е код, в който попада в алгоритъма на тази пътека, по точно която така, е отчетена. Спор няма, че вие сте и направили пункция, да, така. Но не сте и направили операция, сега... която е толкова подробно описана в епикризата, подписана от двама ваши колеги от частната болница, в която работите. Да, права сте. Ние не крием, че няма грешка. Ние признаваме тая грешка. Аз ще ви обясня как според мен би... Ама, е станала. То с грешки се точи касата, но, докторе, нали? Добре, разбирате? Да, разбирам. То това така е, се точи, така защото ако си напишете истината, няма как да източите касата. Сега, нека да ви обясня все пак... Не, аз искам само да обясните защо пункция, каквато сте направили на вашата пациентка, е представена пред Националната здравноосигурителна каса като операция на коляната става. Къде е пункция, къде е операция? Вижте, това, значи, това не е грешка, само да кажа. Това е очевидно умишлена заблуда за касата. Аз не мисля, че е така. Е, как така не е заблуда, мислите, защото е дали е пункция, дали е операция, дали по някакъв друг начин е евакуиран това съдържание, то попада в алгоритъма на една и съща клинична пътека. Ако бяхме написали пункция, както е направено, нали, пътеката пак ще беше...
щяхме да отчетем случая по същата пътека. Пътеката е една и за пункция, да, и за операция. Да. Колко струва тази пътека? Някъде около 900 лева. Около 900 лева. Да. Тогава защо вие да пишете, че правите операция, когато не сте правили операция на коляното вижте, на тази там жена? Там е точно разковничето, че е допусната грешка. Грешка. И то техническа грешка. Ама как техническа грешка, когато под епикризата, която аз видях, която много подробно, пунктуално описва операцията, която сте направили на тази жена, стои подписите на ваши двама колеги, вероятно да. Уважавани лекари от частната болница, в която работите. Така. Кои бяха? Доктор Пацов и доктор Колев. Доктор Колев. Те какво? Не могат да различат пункция от операция или какво? Техният пропуск е, че не са прочели достатъчно добре това, което подписват. Ама, а кой го е написал това, дето са го подписали? Сега, искате ли да ви кажа, епикризата представлява едно кратко резюме на история на заболяването. Така си представих и аз. Което се извежда от самата история. Паспортни части, анамнеза, обективно състояние. Така, то съдържа някъде около 25 реквизита. Кой е написал епикризата в случая? Момент, ще ви обясня. След като под нея стоят подписите на Пацов и Колев. Протокол е една част, един реквизит от тази епикриза. Оператора, след като привърши операцията, пиши протокола на ръка. Не ми обяснявайте за оператора. Кой написа епикризата на тази лице, жена? Техническо лице. Как техническо лице пише експертиза? Епикриза, извиня. Той преписва. Разбирате ли? Той преписва. Кой написа епикризата на въпросната дама, на която ви още направили операция на коляното? Пацов и Колев. Това са колегите ви, чието подписи стоят под документ. Доктор Пацов е завеждащ отделение. Той подписва като завеждащ отделение. Доктор Колев пиши оперативния протокол. Разбирате ли, е лекуваш лекар. И тези всички неща се извеждат от история на заболяване. Моля ви, само кой написа епикризата? На ръка е написан оперативния протокол от доктор Колев. И е преписан от техническия секретар. Това питам. Доктор Колев твърди, че е направил операция, която не е направил. Вие не може да ме разберете, изглежда. Или аз не мога да разбера как въпроса. Доктор, защото аз го видях и ми изглежда някакъв нормален доктор човек. Доктор Колев не е написал епикризата на компютъра. Нали тя е написана на компютъра? Това е изискване на самата, на самото нереде, че епикризата. Чакайте малко сега. Вие се опитвате да ме обясните, че ако на един лист е написано ето това и аз сега ви дам да го препишете и вие напишете нещо второ, има някакъв, го наричате това техническа грешка. Не, как е, това не е възможно. Няма как просто да ме убедите, че това се е на ден има някъде около 10-12 операции. Разбирате ли? Да. И тези протоколи се пишат след операцията веднага. Записват се в журнала за операциите и лекуващия лекар продължава да си върши медицинската дейност. Колко души са наказани по този случай в вашата болница? Значи наказани са лекуващия лекар, началника на отделението и техническия секретар. Как са наказани? Значи с мъмрене са наказани и забележка двамата лекари. Мъмрене и забележка, какво значи това? Това е... Кой ги е смъмрил? Значи това е административно наказание по кодекса на труда. Така, просто опитвам да си представя как са смъмрени. Такова вика ги някой в кабинета и му казва ти повече няма да правиш така лошо момче. Не. Те да знам. Вижте, това са много сериозни неща. Нали? И аз не мога да ги отмина без... Във вашата болница, която сте оглавявал година и половина, частна болница, източвали ли сте здравноосигурителната каса? Искам да завърша с този случай, разбирате ли, за който ме попитахте, дали с него е източена касата. Нали? Категорично заявявам, че ние не сме направили злонамерени действия или сме злоупотребили с понятието източване на касата. Тази клинична пътека дори не е платена. Разбирате ли? Тя не е платена от касата. Що не е платена? Защото тя влиза в надлимитната дейност за 2016 година и всяка една болница в България има доста от надлимитната дейност. Да, знам, че това не е... Докторе, доколкото разбирам сега, провокирано разбира се от този случай, медицински одит ви подготвя доста щателна проверка на болницата. Има ли от какво да се притеснявате? Не, абсолютно няма от какво да се притеснявам. Вижте, болниците в момента са най-проверяваните, как да кажа... Имало ли подобни технически грешки във вашата болница и преди? Откривани ли са такива технически грешки? Така, нямам спомен за такова нещо, нали? Глобявани ли сте, наказвани ли сте за някакви грешки? Не, не сме глобявани. Всяка една болница е санкционирана по някакъв начин. От касата най-вече. Вие за какво сте били санкционирани? Значи, ние сме санкционирани евентуално за...
някои пропуски в медицинската документация. Също така имаме констативни протоколи за липса на индикации за хоспитализация, които повечето от тях са обжалвани по съдебен ред. Доста от тях са паднали в съда. И това е. Добре, хайде на финала да кажем кой ви предложи като заместник министър на здравеопазването. За да приключа все пак. За заместник министър на здравеопазването, това беше предложение на професор Петров. От колко време се познавате с него? От известно време, от няколко години, във връзка с работата. Той е управител на една от най-големите болници в страната, като администратор, още повече реаниматор, анестезиолог. Имали сме няколко срещи, обменяли сме. Член сте на ГЕРБ, доколкото разбрах. Да, от коя година сте член на ГЕРБ? От 2009. От 2009. Сега ще продължите ли да бъдете член на ГЕРБ? Защо да не продължа? Е, да не знам, може да ви накажат, не, да ви изключат от редиците на партията. Вижте, пред така създалата се ситуация, разберете ме правилно, аз не съжалявам за това, че ме отстраниха от заместник министерското място. Разбирате ли? Смятам, че решението, което взела премиера, е правилно. При така поднесените обстоятелства. След уволнението, опитахте ли да потърсите контакт с лидера на ГЕРБ, да му обясните ситуацията? Вижте, това стана само преди два дена. Аз друго искам да... Което целият този случай буди доста така неща, които се замислям. Какво? Разбирате ли, случай от преди 6 месеца. Репортажа, който направиха телевизионното предаване от преди близо 2 месеца. И в деня на моето назначаване той беше излъчен. Какво, насъзирате някакъв умисъл? Не, нищо не съзирам, просто интересен факт. Ми случват се такива случайности. Случват се най-вероятно, да. И другото, което не разбрах от репортажа, който беше излъчен на спортната площадка, тъй като тази пациентка, след като е изписана, тя е ползвала време на нетрудоспособност. 30 дена. Разбирате ли за какво става въпрос? Дали репортажа е заснет във времето, в което е била временна нетрудоспособност, или след като е отминала временната нетрудоспособност. Кой подозирате, че вие скорил шапката, защото виждам, че с някакво такова усещане. Никой не подозирам. Нямам такова. Не живея. Аз приключих. За мен случай е приключен. Разбирате ли? За мен случай е приключен. Аз съжалявам само единствено за това, че го подцених, тъй като болницата имаше становище, което беше изпратено на телевизионното предаване. И мислих, политическа кариера ще гоните ли от тук насетне? Друга? На този въпрос смисъл, че за сега не мога да отговоря, но ще си помисля. Ще си помислите? Да. Ще имате много труден старт, ако решите пак да започнете политическа не, кариера. Не, най-вероятно не. Добре, останете си в здравеопазването. Доктор Стоил Апостол, благодаря ви. Заместник министър по здравеопазването. Само за 24 часа, както стана ясно, няма да кандидатства за рекордите на Гинес. Доктор Апостолов също да каза, да, че няма да си го пише в CV-то.